Хей, hey, здравейте, приятели, аз съм Лагаров и добре дошли в Silent Hill 2. Това е една нова игра, която излезе преди няколко дни. Всъщност това е ремейк на Silent Hill 2, която е игра от 2001 година. И това е доста стара игра с доста дървена графика, но този ремейк тук е с уникално яка графика и просто... ще бъде една перфектна страшна поредица. Котката ми е тука и котката ми много си отива с пуловера ми. Просто държах това да се види, да го кажа и да се види. Но да. Хей, само за секунда, искам да ви подсетя, че може да използвате моят линк долу в описанието, за да пазарувате от OzonBG, като може да си купите много интересни неща и да видим Silent Hill 2 Remake, като го има за PlayStation 5, така че може да цъкате тази уникална игра на PlayStation 5, като я вземете от OzonBG през моят линк долу в описанието, може пък и да си вземете нещо друго. Благодаря ви, че ползвате моя линк. Peace out и приятно гледане. Трябваше да сложа тази реклама тук просто. Silent Hill е игра, между другото, която има фенове, които дори не са играли. Аз дълго време бях фен на Silent Hill като нещо, преди да съм играл Silent Hill, защото само когато видите снимки от тази игра, колко е мистериозна, винаги с тази мъгла, просто ви кара да се чуете какво става, е така. И има едно такова чувство, все едно сте изгубени, като гледате просто снимки от играта. Така че нека видим дали новата игра ще бъде яка. Много набързо да ви кажа за историята. Значи тук нещо, което се случва е: ние сме този мъж и този мъж получава писмо от жена си. Ела да се видим на нашето специално място в Silent Hill, в Тихият хълм, така се казва тази местност. Само че, нали, ние тръгваме сега, той е тръгнал към Silent Hill, за да се види с жена му. Обаче, жена му е мъртва от 3 години. И да, това е нещо, което трябва да знаем. А сега нека да видим какво ни очаква в Silent Hill. Това сме ние, нещо треперим, нещо сме самотни, нещо се гледаме в огледалото, пичага. Когато си самотен, няма с кой да споделиш, винаги мога да гледаш огледалото и да говори сам за себе си като луд. Къвто ще станеш и без вас след малко, като видиш нещата, които те очакват в Silent Hill. Така че да. Нека да видим за какво става въпрос в тази игра. Отдавна време не съм снимал, нямаше ме. Завръщам се с тази игра, надявам се просто да е интересна за всички. Така че да, нека да го направим. Айде, Джеймс? Чакай, Джеймс ли се казва? Дори не знам как се казва, май се казва Джеймс. Мери. О, Джеймс, да. Мери? Мери е жена му? Мери ли казва? Наистина ли мога да бъдеш в този град? Ами сега ще разберем. Между другото, помислите за субтитрите. Дразнят ли ви? Малко са странни, нали? От настройките на играта го направих това, но... Вау, графиката е толкова яка! Буквално това е геймплея, в смисъл в самата игра графиката е толкова добра. И ние сега сме тръгнали към Silent Hill и трябва да сме тук, между другото, вече. Това е нашата кола. In my restless dreams, see that town, Silent Hill. В моите сънища виждам този град Silent Hill. You promised you'd take me there again someday. Обещаш, че ще ме заведеш там някой ден. But you never did. Но не го направи. Well, I'm alone there now. Сега съм там сама. In our special place. На нашето специално място. Waiting for you. Чакам те. О, вау, окей. Значи трябва да някъде тук, жена ни. А може би ние също сме умрели и в момента... Не знам. Сега ще видим. Играта е страшна, трябва да има някакви изроди, изрощини, чудовища. Така че нека да видим. I got a letter. The name on the envelope said Mary. My wife's name. It's ridiculous. Couldn't possibly be true. Ето сега казва, че е получил писмо. That's what I keep telling myself. И затова сега е до Silent Hill. Писмо от жен... Mary died of that damn disease 3 years ago. Мъртвата му жена. Да, то се казва в началото това, което ви казах аз, но... So then why am I looking for her? Our special place. И защо я търсиш? Пич, някой просто катфишва е така. This whole town was our special place. Това е много гадно. Как може с мъртвата му жена е така да го мамят? Could Mary really не, be here? Не е това. Не е това. Сега ще видим това. Is she really alive? Waiting for me. Okay.
Ами добре, още в Фатраре Silent Hill, ние излязахме от тази туалетна тук, която предполагам, че няма абсолютно нищо. Да, окей. Okay. Нямам и фенерче, с което осветя и да видя какво става. Това е нашата кола. Тук има карта. Окей. South Vale. Не чакай. Ето го Silent Hill, ранчето е там долу. Ние са тук по тази пътека ще минеме през гробищата. Окей. Okay. А тя дали е погребана тука? Добре. Вече отвори картата. Обаче, вижте какъв път. Само вижте какъв път, даже и завойче там. И не можем да караме колата ни. Можем просто да ходим в тази игра, така че нека да го направим. Ей, къде е мъглата? В Silent Hill игрите винаги има мъгла. Може би малко по-напред. Така, перфектна атмосфера, перфектни борчета, всичко е супер, валяло е скоро. И може би още ще вали, при мен също вали перфектния момент. Да играя страшна игра. Да играя Silent Hill. Да, нека да видим. О, ето я мъглата. Лека по лека се впускаме в нея. Това място прилича едно съм някъде фрила. Бих седнал тук на тия пейки да изям един сандвич. Опа. Ей, къде е знака за парещи скали, бро? За малко да ме убият тия камъни. Чаха да ми паднат на главата. Чух нещо като чудовище, надявам се да не е мечка. Има ли мечки тука? Фрил, има ли мечки? Тука имаме много интересен кладенец, от който няма да излезе Самара Морган, но пък при тези кървави бележки, това може би символизира писмото от жена ни, можем да си сейфаме. Ей, добре ли си бе, бро? I hope you're good. Ето го и гробището и мъглата ни... И срещаме някой. Excuse me. Woah. I'm sorry. Популека. Just... Hey, it's okay. I didn't mean to scare you. I'm kind of lost. Lost? Lost? Yeah. Като филма, сериала Lost? Is this the right way? Yeah. А що ми има мъгла, значи ще стигна до Silent Hill. It's hard to see with this fog, but there's only the one road, you can't miss it. Thanks. Okay. But... I think you should stay away. Не трябва да ходиш там, ти ли ще ми кажеш, то? This town, there's жена ми ме чака там. Wrong with it? Има нещо... And it's not just the fog either. Нещо грешно с това град и не е мъглата. Да, да, аз знам, знам, чул съм. Maybe. It's kind of hard to explain, but... I'll be careful. Добре, I'm not lying. No, I believe you. It's just... I guess I don't really care if it's dangerous or not. I'm going either way. But why? I'm looking for... someone. Абе, търся някой. Айде, чао. Someone very important to me. Me too. I'm looking for my mama. I mean, my mother. Търсиш майка си. It's been so long since I've seen her. I thought my father and brother were here. But I can't find them either. I'm sorry. It's not your problem. Ебащата и брат ти. No, Кой търсиш последно? I hope you find them. Yeah, you too. Oh. Okay. Надявам се да ги намериш. И да не бъдеш изяден от нещо. Аз продължавам напред. Така. Всякакви страници в Silent Hill. Всеки търси нещо и не знае какво търси. Що го търси, дали това нещо е там, а това гробище, що е наводнено. Тук ще почнат скоро да излизат някакви кокаляци. Абе, изведнъж музиката много страшна. Оф, настъпил съм гроб. Това не е учтиво. Добре, тук има някаква църквичка, мога ли да вляза? Ехо, не. Прекленало брасло. Я да видим картата на къде сме. Ето на там. Не по тази пътека. О, гърл. Тук е и момичето.
Значи на обратно. Тя си спи просто там и не знае. Окей, едно тук трябва да сме. Да, ето я тази мъгла. Между другото, първоначално, когато Silent Hill се е направили играта, мъглата, освен че е служила, нали, за мистерията и за просто за целия вайб и усещането на играта, мъглата е направена, нали, главната ѝ цел е била, че просто тогава, нали, компютрите са били слаби, не е могло да се направят големи игри с отворен свят, и просто viewing distance, да ме е това колко надалече виждате нещата, е било супер близо и служили мъглата, за да го замаскират. То това са го правили в много страшни игри. Просто къс viewing distance, слагаш мъгла и проблемът е решен. Иначе, нали, да, не е могло да заради света. А сега може, но без тази мъгла играта ще изглежда доста по... не знам, по-basic. Като ще изглежда като The Last of Us. Графиката много наподобява The Last of Us. Но няма нищо общо. Тук някой е дигнал чистачката, ама само едната чистачка. Някакви изоставени ферми, изглежда животни няма, то парник е потрошен. Няма какво да вирае там, то няма парник, той е счупен. Тук някакви дъсковрезници сигурно има. Всичко е изоставено. Няма пари в този град, хората са избягали. Я виж ти. Какво правят тук изобщо? Автосервис, гуми, смяна на гуми на коли. Така. Йо-хо. Авточасти. Обаче тая врата е заключена. Може би тук има ключ. Ехо. Ехо. Anyone in here? Има ли някой? Няма никой, ми вече има. Аз съм тука. Йо. Тук трябва да е ключа. Йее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 ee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 
Не, правя. Нали да влизаме в екшена вече? Иначе играта напомня на Resident Evil като графика също. И главният герой, не знам защо, малко заради прическата може би ми напомня на Лиан от Resident Evil 4. Но не е Лиан. Играта няма общо с Resident Evil 4. Просто държава да го кажа. Много е детално цялото нещо. Между другото, един от разработчиците на играта, един от пичовете, които е правил играта, е българин. И даже този българин оставил Easter egg. Не знам къде точно е този Easter egg, но Easter egg-ът е графит. И на този графит пише Монтана. Защото този човек е от Монтана. И да. Някакъв пичага българин. Просто му видях Facebook поста. Беше качил пост с Easter egg-а. Така че ако някъде видим графит Монтана, е от българина, който го е скрил там, пич от Монтана. Много яко, че българин е работил върху такова заглавие. Трябва да е бая добър, щом японците са го пуснали. Японците! Японците са казали, да, този българин може да дойде при нас. Не знам, може би. Така ли е било или? Мога ли тук да се изкъпя една? Та вода изглежда много бистра, е така, така. Не. Дори не ме докосна. Тука да гепиме малко ток. Не. No паркинг. Шедо, ето тук ще паркирам. А страшно верно тук да паркирам. Ами сега някой ако ми открадне колата там. Road Runner. Тук всичко е изоставено и в тия не се влиза, нали? Road Work Ahead. И от тук няма да минем. Silent Hill, East City. Окей, вече сме в Silent Hill, добре дошли. Ами, добре, нека да го направим. Нека първо да видим наляво дали има нещо. Но наляво мисля, че е dead end и няма абсолютно нищо освен тази кола. Добре, продължаваме надолу. Якото, че мапа се апдейтва, както виждате, тук сега е затворено и тези червени чертички ни показват, че не можем натам. Сега трябва да обходим всичките тези улици, така че нека да го направим. Ако се съберат много скучни моменти, просто ей такива, ходене, ще ги режа, ще бъде интересно. Ще го обработя да го направя интересно.
Тук има някаква къща, между другото. О, това е цял парник, бе. Тук са продавали цветя. Никой не живее тук, бе, хора. Има някаква бележка, сигурно стои тук 30 години. Жената, която е работила тук, просто оставила някаква нормална бележка и... тя си стои. О, това е тахля барка, бе. Тук имаше нещо. What is this? Това е това, ми прилича на кръв или някаква друга помия. По-интересно е това, което миналото какво е, ама... може би ще разберем малко по-късно. И да видим къде сме сега. Тук се въртим още. Аз как да знам в коя сграда мога да влизам и в коя не? Може би трябва да пробвам всяка една врата. Или може би има някакви такива индикатори, които ни казват. Тук не може, като е това. Вау, каква е тази стена, вижте. Тези чаршафи и покривки приличат на някакви духове. Това е много странно. Много странна барикада на пътя. Добре, но тук няма нищо и ни се отбеляза там. Вече че е затворено. Продължаваме. Линци стрит. Нека да хванем тази улица. Тук също има такива чаршафи духове. Огромна преграда. Хъх. Какво е това, Джеймс? Ех, тук да можех да мина да пия една текила, човек. Ама не бачка. Една текила и едно бурито. И сме готови за Silent Hill. Няма какво да ни се препречи на пътя. Не. Просто един чай за мен, моля. Един чай, макар че си изпих чая преди да започна това видео. Надявам се вие да пиете чай, между другото. Искам да сте хидратирани и да се чувствате добре. Не, наистина, чайовете са полезни. Топлите напитки като цяло. И отново срещаме... срещаме не някоя нещо! Опа. Пич, това не те ли плаши? Интересно ти е? Are you sure, bro? Сигурен ли си? Hey. Хей, чакай! Wait. Ама чакай, ти видя, че това не е нормален човек. Това прилича на някакво зомби на фентанил, брат. Без ръце обаче. Избягал от лудницата с усмирителна риза на него. Къв беше това изрод? Къде отира? Опа, май там. Някакво оръжие, нещо да се отбранявам. Пич, в Silent Hill сме. Земи една щайга, поне ги удари по главата. Тя се струши обаче. Чакай са, изобщо... Уоу! Тук има някакво земетресение е станало, обаче доста здрави тръби, браво бе! Земята е пропаднала, обаче хората вода имат. Ай, там тече, ама... няма значение. Да, сутринта няма вода, защото някаква тръба беше избила тук при нас. Тук ли ще мирам меса? И само това остава. Ай, има някакво кафе, в което не съм влизал, май. Или може би просто го пише на мапа. Ехо! Търся изрода, който видях малко по-рано. О. Някой ме повръща тук. Уоу! Бро, той изпълзя! Това къпел изпълзя! Ей, ела, бро! Чакай ме! Що те гони изобщо? А не те замер... Там ли се на мушка? О, нека познай сега, аз трябва да вляза там! Аз! Този смелчага, който... търси жена си, ей! Да не ме закачате! Ео, Мери! Това може би е Мери. Хора, октомври сме, може би... просто някакви хора са подредили с Хелоуин. Тук мога да си сейфам играта. Може би ще стана напечено, а може би ще оцелея. А може би аз съм избраният, който ще оцелее. Така че няма да умра, леле, ако умра и ме върне. Добре, това е някаква енергийна гарост. Това ни хилва. И тук няма нищо. Ехо, Мери! Има ли някой? Търси жена си! Трябва да е тука! Не знам какво прави, може би е ура като вас, ама... кой е това? Някакво радио. Пич, няма време за слушане на... музика. Приятелът ти, който толкова търсиш, ето го е там. Аз ви казах, това е някакъв изрод в усмирителна риза. Чакай, той гол ли е? Да не би да има някакъв цип на кожата. Какви са тия изроди? Такива изроди не съм виждал са. А, цензура, цензура. Какво е това? Скачай през прозореца, бро, скачай. А, окей, и така става също. О, имаме три пирона, мале. Stay back. Ей, ще ти смачкаме, ще убиваме, ще...
Аре, бе! Аааа! Да плюва, бе! Повърне върху мене! Бати му кука! Бро! Ей, не ми се гъзи така! Я! Стой, ро! Стой, ро! Стой, ро! Стой, ро! Окей, трябва да е жив вече. Това беше прекалено много агресия и насилие. Не си парам по тия неща, макар трябва да защитавам, брат. Се щука в главата. Мисля, че нашия главен герой е доста травмиран. Това има тука. Спринцовка или просто е наркоман? Бро, за какво ти спринцовка? За да се хилне, може би, но няма нужда от това. Джеймс, Джеймс, към, ела. Ела да ме видиш. Пич, това жена ти ли е? Трябва да разпознаеш нейния глас от километри, ако го чуеш. Ако наистина, нали, си бил женен за нея и... И не си наркоман. Добре, някаква жена ни вика. Ама дали това е жена ни? Пич. Окей. Добре. Пак няма кажеш нищо. Къде си Мери? Леле. Нашият герой започна да се изнервя, вандализира тежко коли. А моля го ще има? Да, окей. Вандализира коли и краде от тях енергийни стокчета, с които се хилва. Ах ти, Джеймс. Това? Кое е това? Това ли? Кое е това? Някаква бележка? Да не играем Slenderman. If you're reading this leaf, this place is not what it seems. Sometimes you just have to look behind. Ако го четеш това, махай се това място, не е такова, каквото изглежда. Гледай назад. Назад няма... Има нещо назад. Matchbox. Matchbook. Neely's bar. Бара на Нили, някакво кибритче. Отбелязахме си го на мапа, изглежда. Имаме 4 локации, които искам да видя. И след това отиваме към това, което си отбелязахме. Уоу! Изхити ме обаче. Удари ме. Поне този път не се изплю. Окей. Пуснах я на медиум играта. Дано са трудни. Ако не, ще сложим на хард. А, моли го щупа. Леле, вандалщина. Ти какво правиш, човек? Тук моля да вляза. Някаква бележка, както това място е работило. Нещо премигна всичко. Опа. Опа. Оп. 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 Ай-я-я. Ужас! Чакай! Много съм грозен! Много съм грозен! Вижте колко съм грозен! На плют! Добре, може би ще трябва да прибегна към спринцовката в някакъв момент. Е, вече съм по-добре. Той умря ли? Да. Тук направихме едно кръгче, нямаше нищо тук. Добре, нека да видим Big Jay's от среща. Това е тук American Cafe. Добре, тебе те оставаме. Сутрешна разходка. Готино време, готина мъгла. Обаче не мога влязам. Ето тук. Не, няма да стане. Добре, отиваме към локацията. Правилно съм се ориентирал. А тези дали ще ни гонят тези изроди или... Май се изгубиха в мъглата. Абе нещо май пълзи към нас. О, полиция! Чакай, бро! Не те ли е страх от патрулката, бе? Разкари се! Бо няма никой тук, аз мисля, че тук седат. Добре, отиваме към барчето. Това ли е? Is it? Нили! Ето го, Нили. Окей, мога да сейфам тука.
Можем да прочетем тази бележка. Така, и сега какво имаме тук? Ще слушаме музика. Джубокс. Това се нарича джубокс. Когато хората си плащали в баровете, по левче примерно, за да си пуснат една повече, едно парче. И... Уоу, бро. Окей, взехме половин щупено парче, най-вероятно ще трябва да... Да. Да сложим винил тук. Добре, може би тук ще трябва да се върнем с другата част от това парче, а сега... Да, джубокс. Да видим другите локации и какво става тук. Така, мога ли да вляза, не мога ли? Оп. Няма да мога да отворя тази врата с чупения винил, съжалявам. Тук имаше дупка, сега я няма. What? Добре, виждам. Просто има залепени вестници. Сега. Нека да видим... Ето тук ще... Всъщност... Е там, Soul Street Apartments. Ни отбелязано, някакви апартаменти. Rent shoes, обувки под найем. За първи път чувам такова нещо. Да си вземеш обувки под найем, човек, е така и да получиш бонус гъбички на краката. Не, това няма да се отвори. О! И с теб няма да се видим. Това ли е апартамента? Това ли са ти апартаменти? Да. Това има тука. Тук има заключена врата. Тук имаме мап на апартамента. Come on, бро, бутай здраво. Апартамент 5 остави ключа си и каза, че капе отгоре. Добре, това ли е? Ами предполагам, отиваме да проверим апартамент 5. Тая врата може да си отключим от тук. Не, че ще се наложи, може би да влизаме пак. Това е апартамент 5, не, това е 2-то на горния етаж. Ей! Ей, какво пак? Това е една голяма хлебарка, бе, хора! Тей хлебарките тук са някакви изрудски. Оу. Някакви лекарства. Хилче. А, това е тази врата, която питах да разбия по-рано. Добре, хайде нагоре по стълбите. А, това отваря ли се? Окей. Тук има някаква работа. А! Много гигантска хлебарка чувам. А! Къде е? Скочи ми! Апартамент... 8, 7, 6. Нагоре няма да продължим по стълбите, като гледам. Четворката и апартамент 5. Иха. И? Какво има в апартамент номер 5? Звуци. Звуци на нещо, което ще изкочи може би всеки момент. Добре, продължаваме да се мушкаме през счупените стени. А, значи главната цел беше да дойдем тук да се качим на покрива, така ли? Уоу! Човек! Това ще падне. Като мина, това ще падне, нали? А!
Hajde. Ja mám vrštene. Uf. Тогава тя дойде и изми всичко. Започва да прави смисъл. Това място е. Не мога да се бия. Не мога да го бия. Трябва да се избистря главата. Какво е това място? Какво... Ей! Ах! Вижте колко яки детайли има в тази игра. Можете да чупите просто повечето стъкли неща. Ей, това... Получа ли? Не, това не се взима обаче. Там ще трябва да пускаме някаква плоча, май ми се струва. What? Дупка? Дупка. Добре. Може би да бръкна леко, само да не ми захапе нещо ръката. Или малко по-надълбоко. Или още по-надълбоко. О, и хванах нещо мазно. Номер 2. А, jukebox button. Копче за джубокса, окей. Okay. Добре, сега само остава да намерим плочата или другата част от... ...щупената плоча. Има такова синджирче на вратата. Пич просто и би един шут на тази врата. Къв мъж ти ти бе? Чупиш коли един шут тук на вратата с синджирче не можеш. Или няма синджирче ми се стори, че има. Абе, май че има нещо друго там, нещо мърда. Окей, разбирам те, брат, и аз не бих влязал. Няма да разберем какво има в тази стая номер 10. Уоу! А, това е стълбището, окей. Това е щупеното стълбище. Само не се слайдвай по тази стълба, защото е много ръждясва. Внимавай с ръцете, по-леко. Не искаш да се порежеш на тази ръжда, нали, приятел? Добре, сега къде да ходим? Отбелязано ли ни е? Nihilist Bar, там сложиме копчето, ама ние трябва да сложим още нещо после. Groovy Music, има магазин за музика малко по-нагоре по улицата. Дайте да ходим там да видим какво става. Магазин за музика, защото тия пичове идват. You can smash windows. Groovy Music, къде си? Groovy Music, ето го. Окей. Така. Но! Здравейте, вие предполагам се избирате плочи. Давайте, избирайте си, само че ако ще ги пускате на джубокса, аз ще бъда първи. Така че... Да знаете, първо аз ще мина, пък после вие. А, магия досък! Те са слепи! Те, верно, те само могат да не чуят къде съм. А, пачка да повръщат, ужас. Чакай, пичове, само за малко съм се върли. О, половин плоча, ето е. О, лепило и половин плоча. Толкова е obvious какво трябва да направим. Просто трябва да залепим тази плоча. И да видим какъв бълбот ще излезе след това. И да вандализираме малко това място. Не! Не, а! Идват! Газ. Бро, искам ли се заключи тук? Не, отваряй. Не, бро. Като хвана едно дърво с него спа. Прескачи! Аре, че ме осраха тия, бе. Газ. Добре, тук свършихме ли работа? Свършихме работа. Отиваме да пускаме музиката. Айде е. Диджей. Айде, диджей. Тук в тази кола, дали има нещо? О, има някой отдолу. О, има нещо всъщност. Чакай, има нещо. Ще ме извиняват господата. Обаче в момента чупя тази полицейска кола, понеже е кризисна ситуация. Взех патроните на полицаите, два патрона взех. Значи скоро ще имаме оръжие, обаче... Още нямаме оръжие, имаме само два патрона. Айде, Чичо Нили! Пускаме ти джибокса, Чичо Нили. Така, сега. Значи, първо... А, не, чакай, ние първо... Нека да комбайнем тези неща. Key items, combine, this plus this plus this. Добре, това не би трябвало да звучи като задник. Щупена грамофонна плоча, как ли ще прескача?
Ще си чипи грамофона и иглата направо. Сега, какво правим тука? Нищо не разбирам, какво правим тука. А! Окей. Аха, и сега, нека да сложим копче номер 2. Копче номер 2 и сега. То нашето е номер 2, обаче е така, значи C, да мек сините. А, то не бачка, бе. А, да, C, сините и номер 2. Ммм! А, трябва ни монета. Нямаме монета. Хора, трябва да търсим монети. Трябва ни монета за това. Купаме някакви хепи бургерс, баше е тук. Ето ги хепи бургерс. Нека да хапнем един щастлив бургер. И евентуално да намерим монета. О! Не! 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 Тук мога да гледам. Имаше дупка, която мога да се мушна това. Здравейте, това Cooking Bell ли е? Бургери, бургери, монети не вижда. О! Опа! Да, аз съм за бургера, що? Казах бургер, не помия, бро! На то му се изсилих яко. Мале, на един хит съм май. Тук има ли нещо? Тук буквално няма нищо. Мушки се! Мушки се! Не! Само да не ме хване за краката! Може ли изобщо? Не! Пиче, бе, просто търся жена си, бе! Търся жена си, разбе... Ай, той идва! И той идва! И той идва! Излизай от тука! Имаме една отбелязана локация и тя е... Е това Texan кафе. Не ходим е там. А! Къде си? Удре го врата в главата, бе! Да му изтече веществото. Айде. Добре. Ето го това кафе. Добре. Какво става тук? Кеш? Няма кеш. Добре, това... Тук не трябва ли нещо да направи? Въртаме ключе. А! Кеш! Нилис бар! Найс! Окей, сега ще пуснем джубокса, обаче... Трябва да оцелеме! Не искам да се целувам с тебе, къде ти търса жена си! Разкарай се, вониш! Вониш! Вониш на лай най-повърнато! Махни се! Махни се, остави ме на мира, страх ме е вече от вас! А, така! Окей, аре към джубокса. Музика, бейби! Джентълмен, сега тук искам надолу да се пострижи, искам да ме пострижа, да е става ножица обаче, може ли? Тя косата ми е една такава твърда и без това. Я, аз мога да мърс тук, бе. Ало, търси си браснар. Малко са ви ръждясали ножиците обаче. Чакай, то се оплаква, че се чува някакъв скрапинг нойс, някакъв звук. Аз го чух този звук между другото, все едно някакъв флекс, все едно някаква резачка е така работи. Някакъв такъв звук се чува между другото, е сега ще го чуете и вие след малко, ако не сте го чули до сега. Ето го този звук. Все едно някакъв флекс. Ето ги бара на Лили. То тук ще чува този звук в момента. Аз прия. Дано тези да не влязат тука. Добре, сега слагаме монета. И сега. А, това вече е друго. Е, това трябва да, нали? Добре ли си? Пичи, изгледаш, но няма душа в него, е така. Тази музика може би сте слушали с женати. С Мери. Пар.
lake. I spent the whole day there. Just the two of us staring at the water. Opa. O, bjaj, bjaj, či grmne, brat. Този джубокс ми пусна ключ. Ключ за барът на Лили. Нека да видим какво става отзад. Може би ще намерим рецептата за тайното мартини на Нили. Тук няма алкохол даже. И да видим какво има отзад. Окей. Тук нещо да си отворим, да цъкнем. Та печка е видяла доста живот. Добре. Нили го няма. Ама колко ли е Нили тука, щом тоя ключ толкова добре го беше скрил там. Чак с пъзел. Да видим. Бележка. Значи Нили, ако имаш нещо общо с жена ми. Просто някаква бележка. Някой тука дошел, бил тъжен. Ама ние си отбелязахме нещо. Ние си отбелязахме... Е там апартаментите. Те са ни затворени обаче. Или Grand Market. А, е там си отбелязахме. Въпросителната. Ама и някаква кола е паркирана там. А, някой затвори! О, без искам цъкнах мишката. Не исках да щупа стъклото. Поне ако няма нищо там. Ай, чекай са, ние... Аз между другото май трябваше да... Има нещо към мен идва. Тая бележка е важна между другото. Аз си я скимнах, ама... някакъв пичага искал да се маха от града, ама е бил пиян. И май се го заключили, или тъжен, може би и двете, и се го заключили да не кара. Колата му е отзад. Виж ако колата му още там. Зелено-синя е. Табелката завършва с 6. Мисля, окей. Ей! Гадни хлебарки. Окей, а тая кола няма табелка. Тая кола не завършва с 6. Тая кола не завършва с 6 и та не завършва с 6. Тази кола не завършва с 6. А тази кола завършва с 6 и се вижда само с 6 всъщност. Това ли е неговата кола? Май не. Тази кола завършва с 6 и е синьо-зелена. Мале. Саша още по-тъжен, щупихме му стъклото. Тук няма нищо. Какво се случва, бе, хора? Не е ли това колата, която... А! Това е якета му, май. Добре, пича още е тук, май, ама не е жив. Трябва да се измия ръцете. Уу, Цайт апартмент! Това са тия апартаменти, само че някой идва към мен. Здравейте, приятели, аз мисля да си ходя обаче. О, вие ли разбирате тия кофи тука? Аааа! Пак почна партито с повръщане. Бягайте, бе! Надявам се да излезе някъде близо до тези апартаменти. О, каква е това буря, бе! Това да не е урагана Милтън. Да сте у Флорида всъщност. Май не. Добре, апартаментите са само направо от тук. Нека да бързо отидем и да влезем вътре на топло и на завет, преди да не е издухало. Опа! Ооо! Мисли, че това нещо ме удари по главата. Това някакво кликче се оказа. Мале, те станаха много. Това не е добра идея да се бием в момента.
Пене ме гонят. А, е това с тия апартаменти, нали? А, някой е вандализирал тук колата, кой ли е? Влизи вътре на топло и завет. Най-сетне. Какво става тук? Рецепцията. Аз съм новия рецепционист. Това има за мене? Няма нищо. Има сейфше за мене. Няма да си сейфам. Спидърнвам играта, хора. Това е това. Това ще е пиано. Прилича на... What the hell is this, bro? Това ще е пъзел. Ще ни трябват някакви монети и ще трябва да решим пъзел. Обаче познайте, монети нямаме, ще трябва да ги намерим. Може би тук има нещо. Ара, това е годе. Ой, патрони за пищак. Просто обаче е къде е този пища? Йо, карта на апартаментите, окей. Тук започва тежкия експлоринг сега, нека да видим. Ами, там е заключено, тук има стълбище, да видим първо долу. Градинката е затворена. Някаква бележка. От апартамент номер 217 се чуват изстрели. Какви изстрели, бе? Е, сайдам към 217 и ще ви разкаже играта. Кой си позволява да стреля вътре в апартамент? Значи, ако отново става въпрос за някакво домашно насилие... Е, сега ще ги оправим. 217, това трябва да е втори етаж. Оу, може би някой се самоубил. И сега ще му вземам пищака. Ха-ха-ха. No item. Сега да видим 203. Заключено. А, това е манекен. Може ли това да бъде то фенерчето? Това ли ще бъде нашето? Фенерче, окей. Къде са ти ръцете, бе, помяр? Ампутиран такъв. Аз се чувах, що се чуваха някакви такива звуци на рязане? Но то му бях отрязали ръце и крака. А, и той ме бие! И той ме бие! Бро, бро, моля те, е само това манекен да не тръгне са. А! Добре, като направи така нагоре, трябва да доджвам, ай. Да, оп! По два пъти ли ударили? По един път. И се засилваме, и се засилва и замахва, бе! Абе, бий го колкото сила имаш, бе. Абе, и това да не е някакво модно ревютина, токчета ли си? Това да не е някакъв такъв, не знам. А, не си. Уау, ужас, това е много гнусно, хора. Виж как съм отрязан ръцете. Аз това го помня. Това го бях видял на един от трейлерите на играта. Това му е ръката, а не това е ръката на манекена. Някакви ампутирани помяри, човек. Ампутирани зомбита. Еее, 200 и... А, не, кортиард. Тези дрехи. Тези дрехи. Харесват ли ти? Това не е ли роклята от спомена му преди малко с жена му от езерото? Мисля, че ако върнете там, къде си спомни за някакво езеро, имаше същата рокля. Това май са на жена ти дрешките, приятелю. Надявам се да не си пребил жена си, е това да не е. Това ако е била тя, представете си. Ужас, надявам се не. Искам да реша тази загадка и да си тръгвам от Silent Hill. Искам да има някаква такава... Искам да има хубав край тази игра. Ако няма хубав край... Ще се хилна, ама не с принцовка, с хилче. Много са хардкор тия спринцовки. Те са за повече демичка сме изяли. Сега взехме май за двора. А, не, за това трябва. Е, това трябва да е кортиарда. Не бе, Лагаров. Кортиард беше нещо друго. Не е за третия етаж, гаранция. Мисля, че кортиарда би трябвало да е за... Все едно двора на апартаментите. Би трябвало да е тази врата. Ако не съм объркал думата, сори. Тук няма ключалка дори! Кортиард. Речника ми бяга. Е, това трябва. Не, тук няма ключалка. Кортиард. 101. Не, стига да е. Много голяма излагация. Няма да го режа. Е, това е кортиарда. Еми, точно ли, както ви казах, за двора. Ето. Познах. Познах ли? Не, това не е двор. Това прилича по-скоро на... Там, където...
не знам, затворниците ги сторяват, брат. Прия ги вкарат в това, въпреки че не затвор буквално. Това за букука не работи, не го използвайте. И пусть знаете, някой го е използвал. Това смърди. А това ще трябва да го издърпам, къде да се кача тук, нали? Иначе играта е много яка, между другото хора, за сега играта супер много ми харесва. Примерно няма нищо общо с тъпата Star Wars игра, която играх последно в канала, как можах дори да я играя на Ubisoft. Ако на някой му е харесва играта и си е купил Star Wars, радвам се за вас, ама играта не е яка просто. Мисля, Ubisoft не струват. Тази компания пропадна. Пропадна по-дълбоко от дълбините на Silent Hill. Трябва да спра с звуковите ефекти, да ги намаля по нея. О, хлебарка, хлебарка, хлебарка! Ей, ти! Не искам да се натискам с хорещи трупове, моля те! Това май стана. Това си изправи хора. И тук има нещо. А, нещо ли зад мене? Патрони? Аз трябва да си имам 217 в някакъв момент. За пищата. Ай, чак се крие, вижте го! Стелти, мадафакър! Крипи, мадаф... Стой долу. Let's go! А. Чакай бе, ние оттам дойдохме. Оп. Добре, тук си направихме един пряк път току-що. Ей, тук аз нещо изпуснах. Ето, тук ще трябва нещо да се направи. Я да видим много бързо. А! Ето какво има. Вау! Оу! Окей, разбирам да ги ритеш, ама чак да ми настъпиш ръката. Какво правя малко момиченце тука? Добре, това трябваше да стане. Да, и ми избута ключовете, супер. За малко и пръстите да ми щупи. Добре, добре, сега какво? Сега трябва да влязе тук, за да ги взема. Сега би трябвало нещо тук да се е променило, нали? Защото... Опа! Опа! Някой ма е минал тук и може би ми е отключил нещо. Благодаря ти, малко момиченце. Ало, не отново този звук. Ето тук ръжат някой. Човек, сигурен съм, че кълцат някой на парчета с флекс. Такъв е звука. Убийствен пъзъл type of shit. И да видим тук. Ехо, някой нещо. О, пищи ръце, бе. Изпадна нещо. Златна ябълка. Доста крипи рокля. Малко ми напомня на от Resident Evil 8, на тази голямата дама. Ако я помните от Resident Evil Village. Добре, тук взехме част от пъзел. Продължаваме. О, ключовете би трябвало да са тук. Ей, благодаря ти. А, стига да е. Абе, вземи ги бе, аз цъкам мичката вместо ви. О, това е за втория етаж. Ами хайде към 217-та, но преди това нека много бързо да видим тук какво можем да ушушкаме. Обичам тази дума ушушкаме. Дори не знам дали правилно я използвам, да уберем някакви неща, да ги да претърсим, да тарашим, да ушушкаме. Опус 823.
Не съм много музикален. Ей. Quite the artist. Момиченцето е рисувало някакви зайци. Единия тъжен, единия весел. Какво иска да ни каже с тези зайци? Това дали изобщо е малко момиченце или така изглежда само на пръв поглед? Само знам, че ще ми трябва пистолет. Да отиваме към 217. Защо така ме плашиш, бе? Защо така, бе? Нищо не си чул. Със сигурност не си видял, ама не мога да ходя бавно, мога да... Ай, бягай! Бягай! Бягай, бе! А това излязло е от тука, от тая. Тя е била заключена преди 106 май. Патрони. Та мечка мога ли да я... Уау, та мечка има едно око, много е крип. А не, има две очи, има. Ааа, гадни хлебарки, бе. Сега към втория етаж. Чакай, от тука ли ще минем всъщност или... А, е от тука беше. И има някой дал. Да си гледа работата. Така, сега. Е, това ли ще го отключим? Yes. Това ще стане ли? Ти ще станеш ли, не? Искам да проверя всичко. Ей, каква е тази призрачна детска количка е там, бе? Пирамид хет! Пирамид хет! Добре, това е един от главните злодеи в тази игра. Аз само знам по картинки го знам. Не знам той точно какво прави. Но само знам, че ме гледа и мисля, че ми е ядосан. Това е пирамидената глава. Запознайте се с него. Няма да мога да отворя тази врата с златна ябълка. 213-та. Просто спейс аутнах в стената. Нашия герой не е наред с главата. Правят ремонт на третия етаж. Окей, 214, не, искам 217. What? Ето я 217. А, каква е тази количка, бе? О, да! Дай ми това пътлак. Знам как си стреля, ме очи, не ми давай туториали, да не те гръмна с тебе. Какво правим с този пистолет, а? Пръскаме глави, Лагаров. Леле, са пирамид хеда, ако е там още. Добре, изглежда, че никой не се е самоубил тук. Просто някой е живял в този апартамент и е изстрелял по стените. Може би е чувал тези звуци и е бил параноичен. Не знам. Хора, това място започва да ме плаши. Вече започвам да се чувствам доста в играта и... си представям какво бих правил, ако съм на място на този пич. Нямаше да съм тука! Съжалявам, Мери. Не, може би ще чакам да съм, но... Кой знае... Кво е това сега? А, дай ми ключовете да си ходя. 212, добре, тя е тука от среща. А ти? Пич. Не дай, по-добре, мъртъв е.
от уважение към него и близките му. Няма нужда да му поглеждаме каква е главата му. Човек иска да се наслади малко, да гледа телевизия, брат. Сега 212-та. А, тя е тук от среща. Тук ли е 212-та? Това става тук. Много е клаустрофобичен този апартамент, вече наистина. И къде знам, че Пирамид Хед е тук вътре някъде. Просто искам да си ходя. Yes, чист въздух. Не, отново в апартамента. Ех. И този бастун би свършил работа срещу. Е, това свърши по-добра работа. Ява тук. Ява тук, бро. Ей! Е, са чакали някъде. Са се е скрил някъде. Е, тук е. А, как не те видях? Айде. И ти също. Снимка. Career Humble Beginnings. Патроните в хладилника, е това. О, Пирамид Хед стоеше точно тук, сега сме в неговата част. 210, 209 да видиме и после въртиме долу 207 и 205. А, и стълбището ще си отключим тук най-вероятно. Леле. Дали ще ни скочи от някъде това? Ей, Пирамид Хед! А, чакай, а тука ми показва стълбище пряк път. Това е тук отвънка кортярда. 207-ма. Добре решил дома. О, даже парти сте си направили. Здрасти. Къде е моето? Къде е тортата? Това ли е тортата? Малко е изгнила. Пак ще я ям, ако съм гладен. Не, няма да я ям, ако съм гладен. Та торта прилича на парче мухъл. Добре, айде да си ходиме. Айде вече да... Айде да приключваме с тия партите и тия неща. Тук нещо за мене. А, да, разбира се, че няма нищо. За мен има просто това, който... На който ще му избягам. Ще избягам. Пирамид Хед, Пирамид Хед. О, чува се, яко е от тука. Пирамид Хед, къде си? Пирамид Хед. What? Ей, тук можем да сложим тази ябълка. Кое е това? What the hell? Тук мога да гледаме и тук ще има джимскер, нали? Май не. Може би си мислиш, че аз съм лош. Че аз съм жесток. Но този затвор, ти го правиш. Изборите са твои. Гледах така ги правиш. Отново и отново. Този път няма да бъде по-различно. И аз ще бъда там и ще те гледам. О, вау, какво? What? Исках това да цъкна. Значи... Това е нещо като експеримент. Някой... Това е нещо като... Също не знам какво е. Сега ще влази и ще видя като какво е. Обаче някой е наблюдавал някой от този шкаф. Какво прави ето тука? Как се опитва, може би да отвори този сейф, за който не знам комбинацията и... Добре, тук имаме ключалка, може би ключа е в сейфа. Защото друго няма в тази стая. 205-та.
Това нещо много ми свети. Значи пъзлите ги пуснах на средна трудност и може би това ги хайлайта по някакъв начин. Показва ни горе-долу къде е и вижте как свети тази 11-ка. И тук нещо ми свети тази седмица. И май това е комбинацията за сейфа. 7-11 и трябва да има още нещо, може би. Опа, 11-ката. Добре, 11-ката свети. А тук какво пише всъщност? Right where the rooftop spears through the night, left her homebound footprints with no owner in sight, but has he found home? Oh, please pray tell, or a river of memories leading right to his hell. Готина поемка, но тук нещо е, че right, left, right, дясно, ляво, дясно. Значи имаме три числа и започват дясно, ляво, дясно. Значи имаме 11-7 и още едно, което не го виждам никъде. Никъде не виждам да свети. Трябва да свети нещо някъде. 7, 11 и... аз казвам 14, ама май не е 14. Просто... аха, 13... уау, за едно! 13! Добре, аре, 13 ще пробвам. 7... Нещо обърка числата. Ето го. Окей. Оу, ключи още нещо. О, една от големите три монети. Give me this key, CNV bitch. Let's go. Цак, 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 цак. Чувам хлебарка. Добре, нека да проверим. 205-та е тука. О, някакъв стол. Ключ! О, това е ключ там за третия етаж, който го ремонтират в момента. Същото... уоу, тук има много хлебарки, тук има мега много хлебарки. Искам само да взема това. Газ. Добре, айде са спид дрънка му на врата. Че тоя флекса го чувам тука. Оооо! Айде! Я покажи малко злоба. Ей, не бъде га тайм фор ю, бро! Къде беше обаче това? Е, от тук май някъде. През прозореца ли беше? От тук ли беше? Или там беше... не, а имаш мапа лагатка. Е, там е. Е, тука трябва да... е, тука, ако не, тука се хвърлям през... от никъде няма се хвърля, ама... а, стига бе, къде е тази врата бе? Тука някъде беше бе, тази с ремонта. А, ама тя ако е за третия етаж, значи е тук, е тук, е тук, е тук трябва да е буквално. А, аз така се оплетох тука. Е, тука трябва да е. Човек! Ето я вратата. Не, не! Е, там трябва да е. Ето я! Може да мина, може ли... защо не ми дава да мина? Пръц, а, нагоре. Сейфче. Леле, много време вече не си сейфа, между другото. Няма си сейфа. На края на видеото. На следващия сейф приключвам видеото. Сега яко спидърна там. Ами сега. Значи тук правят някакъв ремонт на третия етаж. Дайте продавим направо. Дали ще отвори нещо, че е по-късно и след това на другата страна. Тук няма нищо, само патрони. Нека да презредим. 10 патрона, още 4. След това... тук има ключалка, но не мога да цъкна.
312 няма нищо. Минавам от тук и няма да бъда изплашен от нищо. Не и от теб! Не! Връщи се в банята да си изчистиш, много си мръсен. Да и това. Оу, а не, а тук не ми харесва, тази стая много тясна, няма нищо с нея, чао. Юпи, юпи, не, той излезе от печката, той буквално излезе от печката, видяхте ли го? Взимай тия патрони. А! Много лошо! А! А! Много е тясно тук, много е гадно. Оу, къде ще ни, къде чакали, видяхте ли го, бе? Крипър, гаден, мръсен. Айде, тук вече ме приклещиха. Добър, че ще щак. Леле, как го оцелях това? Хил, бейби, хил. Къде се вреш, бе, Джеймс? Какво прави това са, се рели? Моли ли се? А, чакаме! Чакаме! Помислях, че вътре има някаква ръка, която трябва да вземем. Тук чека ли нещо, не? Ео! Си отключваме нещо. Прибираме си малко патронки. Охо! Блюди Apple! Сок от кървава ябълка. А това какво е? А, това да не е това за буклука. Пише да не се използва, докато не се оправи. Вместо да си пиенеш малко. О, монета номер 2. Добре, монета номер 2 е отпред двора. А ние сега да видим дали монета номер 3 ще намерим и да решим пъзела. Ирвим са. Добре, тук има някакви стаички май за проверяване. Не съм изпуснал нещо много бързо. Не, не съм. О! Прането е готово! Демонтира облекът нещо, че... Аре, тук е... Какво е все едно... Май сме видяли всичко тук. Да ходим да вземем монетата. Опа! Как? Ми се засили. Ой, по капачките. Аре бе! А този сега, този изрод, да не би тук да ми отвори нещо. Не, тук съм бил. Бил ли съм? Хора, а вече много е тясно тук. Да, тук съм бил. Добре, аре надолу да вземем монетата. Може би просто пряко. А, това тук ли е бе? Не ми е отворил нищо. Оп. Прибери си това. А, сега си отворихме тук тази част. Супер. Монета. Това ли е? Не, това. Къде? What? Окей, взехме и жената. Сега, им чуш, тук взехме всичко и направихме. Ама пък какво трябва да правим са? Имаме две монети, нямаме три, нали? What? Тук около 116-117 чувам... Някой се натяга да повръща ли, не знам какво прави. Ехо. Абе, даме. Добре, на мен идва да повърна. Имаше червя в хладилника. Не знам ли бяха на същия човек, който е в хладилника, но... Това отгоре прилича на някакви червя, не знам. Наденички. Наденички, просто наденички, брат. Hey,
Who's there? It wasn't me. Oh, fai Jimmy. Fai Jimmy, fai să nu mai cu GTI Pet. Hey. Jimmy, brat. E că fost ăla să Jimmy sled de GTI Pet. Do anything. He was like that when I got here. He. Oh, you mean the man back there in the kitchen? I didn't do it. I swear I didn't kill him. I'm not saying that you did. Look, my name is James. James Sunderland. Eddie. Eddie, okay. So, do you live here, Eddie? No. I'm not even from this town. It's just... Something brought you here. Eddie, yeah. Не е от този град. Yeah, you could say that. Нещо довел тук. Наленичката в хладилника. I didn't know what to do, so I ran. I came here. Figured it might be safe, but then I found the guy in the fridge. Easy, deep breaths. Look, this place, it's not safe. These things, this whole town. There's something wrong with it. Might be best if you just get out of here. Yeah. Yeah, you're right. You want to come with? Maybe together we can find a way out of this town. Oh, sorry, but I can't leave. Not yet. I need to find someone. Ами значи за сега какво разбрахме? Всеки в Silent Hill търси някой или нещо. Еди. Ама само той си знае какво търси, не споделям много с другите. И онова момиче сега и Еди. Ами добре. О, това е количката! Добре, може би трябва да отида в количката. Знаете ли какво? Ще отида там и няма да ги пият тия. А, скачи, аре бе! Бро, чакай! Бебе ли има, кой има тука? Третата монета! Газ! Ти е почняха да драйфът. Добре, откъде, брат? Брат, откъде дойдох? Ай, оттам, окей. О, бих порегнал тук малко да се попекавам. Ай, не точно днеска, няма много хубаво слънце. Те не мога да се катерат тук, нали? Добре, ами хайде ходим да решим това с... Еди. А, Еди се заключил. Okay? Чао, Еди, знаеш какво? Yeah. Гледай си работата, брат, аз си взема ноденичка, не няма. Майкъл. Джимми. Фреди, Еди. Come on, baby, пъзели, обичам пъзели. Слагай тук и третата монета. И сега, значи, първата седи жената под дървото. Че какво? Това ли е жената? А прилича на... Оу, те се въртят. Да, това е жената. Окей, жената под дървото. Окей, обаче, то и тук ще е под дървото. И тук ще е под... Добре, да кажем тук под дървото. Така. Вятъра, зад нея духа, а цветето расте само. Окей, цветето е зад нея и расте само, значи е тука. И мъжът е под луната. Ето я луната, значи е това е. Буквално е това е. Окей, обаче има втора фаза. Сега, мъжът приближава, острието се вижда, лицето му изчезва зад острието. Далече от мъжа е жената, която бяга към цветето. Далече от дървото. Добре, значи жената бяга от мъжа, а мъжа приближава, може би е тука. Или е тук. Или е тука бе, тука бе. Чакай, острието му се вижда. А това е далече. Цветето, ако е далече от дървото, цветето го няма. Ама тук има змия. Няма. Чакай, нали някакво острие... Ама къде е острието? Окей, добре, значи мъжа, само острието му се вижда. Ама чакай, кое острие му се вижда на мъжа? Където някога растеше цвете, алвена мъзгли, където растеше цвете, отровно нещо, ми иначе змията. И върху гроба мъжа стои. О, мъже убил жената ли бе, човек? What the fuck? И цветето е умрял и змия отишъл там.
О, продължаваме с историката обаче. Значи, извяра, това трябва да е мъжа, на който зъбите са забити е в нейната плът. Той, който се провали. Тя, която вече не е. Вау! Как е описано това? Сега върху те пада тъжна работа, която трябва да свършиш. Chore, в смисъл като задължение. Кой ще носи отговорност за това, че нищо не разбрах. Може би... О, той има и горе. Вау, вау, окей, 201-а, окей. Това беше много яка, между другото. Ако пусна пъзела на трудно, как ли ще е това? Може би няма да е много по-различно. С по-малко думи се използвали. Добре, а рекам 201-а. Ето тук цак на горния етаж, цак и сме там. Какво става 201-а? Човек, много числа, много става и много нещо. Ама е много интересно пък. 203-та. Ние сме тук, супер. А да, 201-а в края. Толкова неща направихме в тия апартаменти. Няма ли Pyramid Hero да го видим вече? 201-а. What? Чух някой. Това ти ли си, бе, бро? Хил. Този холодилник мисля да не го отварям. О, червена врата, която със сигурност ще отворим. Но преди това, какво има тука? Някакво писъмце. Разбира се. Ампутирам помяр. О, ето го. Това може би е Pyramid Head, който ги мели. Опраш, бе, брат, ти кой правиш на тава, бе? Джеймс, да се махаме, бро. Газ през витрината. Or hide like a little mouse. Ама е много готин Pyramid Head. Ей, коностъп, как виждаш, бе? Той има едно око, между другото там в лава, ако го виждате, това е окото. Така че виждам. Макар и малко е тяло в страни, е така. Ако аз бях Pyramid Head, трябваше е така да. Много говоря, вече не знам. Има по-яд дебел шлем. Тоя пищак няма да... Не, бро, не! Само ще раздражниш мечката. Дали ни усещам? Най-много да му продупчиш от едно око. Сериозно? Сериозно ли, бро? Сериозно ли си го стреляш? Той сперка. Топо гъзове, той не изби, брат. Ама има баяра лев на ръката, вижте го тренирал е. Ей, броски. Кой ги прави тия изроди? Защо не реагира като го стреляхме? Окей.
Ta červená vrtá nová jaka. Wow, what? Kaká ta vrtá? И даже има още една от среща. Добре, това място е странно. А той на топли дойде всъщност. Пирамид хед, пирамид хед. Аре да ни спидрон да го, аре да го настигнем това пирамид. Уау, някой тук се е изнервил. Но няма нищо. Това горяло ли е? Защо всичко е такова ръждиво едно гадно? Тази синия врата е леко свежа. Тези патрони може би ще ни свършат работа. И ако презредим също. Тук са съвсем други апартаменти, добре. Тук има една врата в лаво, не, няма врата в лаво. Ей ти, о! Повръщам камяр. Но този избухна. Utility room. Това изглежда много obvious. Ще трябва май... Да, брейка му. Хайде бе, братан. Сега 206. Добре. We'll figure it out. Оп. Уоп, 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 боп. Боп. Връщай сте в кухнята да готвиш. Аааа, още един! Гле как, но обратно ми се лепкат тия с краката. С изрязаните крака, аз бягам. I'm gonna run away, M. What? Какви с тия пеперуди, бе? Sorry. А, убих ли я? Не. Оооо! Верно, че тия не виждат, ама чуват. Газ. Е така малко по-напечено, като им бягаме. Колко дълъг стана този епизод? Много ми е интересна играта, не мога спра да играя. Сейф, че? Още не съм сейфа. Ама има автосейф, смисъл. Никакъв шанс да ме върнат началото. Никакъв шанс. Кво е това? Часовник. Часовник без стрелки. И може би това са стрелките. Колко показват? 9 и... 10? 9 и 10. Това, ако е така, както си го мисля. What? Ей! Кой чука там? Значи има една врата, на която пише май М и една, която пише Х. Да, Емундор, Ейчундор. Еде ще ги отворим и тия врати, че ми е много интересно. Какви са тия клетки, бе, човек? Това нали просто апартамент, тук измърш някакви клетки станаха. Какво са държали в тия клетки, бе, хора? Какво? Къде са? Къде се намирам? Какви са тези картини, на които няма нищо? Просто изглежда сякаш това са картини от кожа. Буквално, Leatherface? Сякаш някой е драл хората? Да, тут със сигурност някой е правил много неща с хората, но... Мисля, че има картини от хора. Уоу! Къде ми е фенера? Къде ми е фенера? Къде? Фенер, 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 фенер! Уау! Защо трябваше да ми изгасне фенера точно в този момент? Е, добре, последните патрони не оцелих ни един. Ей, бих тия такава. Колко крит кушетка. Къде е бебето?
Так, ако ми изкочи някакво бебе са... Бам! Ще е много лесно. Те почнаха да експлодират. Още от тия клетки... Па да не стават с пеперурите. А, не. Помисли, че това с пеперурия, то мазилката се бели. Тук е много влажно, бе. Тук е някакво... Обаче много добре се направи атмосферата на тази игра. Смисъл... Не е такава... Просто дженерик, не е бейсик, яко. Не! Чакай, бе, аз се оплетох. Къде съм изобщо? Тук има врата за разбиване. Нека първо да я разбием, да видим какво има там и след това ще огледаме. Повечето пъти няма нищо в тия шкафчета. Мирише на нафта. Мирише на парно. What? Какво? Ей, хвана ли стрелката от часовника? Да, ще вземем стрелка от някакво радио, май. Какво по дяволите? Тук ще ни трябва валв. Имаше някакви синджири. What? Това се заключи. Молата ти не става и че имам само айон патрони. Имаше три синджира, може би трябва да ги проследим. Ето го синджир номер едно. А тук има валв. Има кран. Айде де. Не, не, ще гръмне. Да, от тук минахме. Ми сега да проследим другия синджир. Ясно бе. Бум. Протече тук. Оу, това е това и след това ви хитва. Добре, какво става? Тук бе хора, тук всичко е... Лави има врата. Е там горе в 306 не може би има нещо. Този звук се чува. Е. До 306 ни трябва ключ. Той ако стане отзад са морка си.
chesta. А то е по-различен, но я не той като от първите. Ел тия болезни. Не. А! Отварям и почвам да бегам. Взимай го бе, взимай го бе! Не! Пушкай се тука! Какво става бе? Това някакъв делфин ли е тука вътре бе? Има някакъв тюлен в... Някои много мазно чакали. А те минават ли отдолу? Не. Някой чакали е тук. Ти ще станеш? Ууу, виж тук как стои! Да има кран! Ето го! Ама не трябва да намерим и един кран. Ай, то се щупи. Добре, вау, айде. Айде наобратно. Тук да вземем. Окей. Радиото и стрелкичката. Взимай. Айде. Айде към часовника. Обаче въпросът е, че май ще ни трябва още една стрелка. Тук изглежда сме готови. What? Какво е това тик-так на бе? Време ли имам? Ехо. Тая точилка, ако мога да я взема, мега OP щеше. О, тук като падна радиото всъщност, тук се отвори врата. Защото първо нали се заключи там. Е, от тук ли, откъде влязохме? Тук някакъв пряк път май направихме. H. Това е заключено още. A, на едната врата пише H, а на другата M, може би Hour and Minute. И сега имаме едната стрелка. И тя, ако не се лъжа, показваше 9. Да. И сега се отваря нещо и ще трябва да намерим другата стрелка. Ама какво се отваря? А! Голяма стрелка, H, Hour. Значи, ета врата е тук. Да, ето отворена е. И тук ще намерим сега и минутата. И ще стане забавно. Много айтемс, някаква птица трябва да сложим. Ааа!
locuri și bărcăși. Fa, e tega, bo. A, oștia nu da boc. Samo leku scusate, brat. Molo te, ne si du piedi cusate do Italia na strana tu la Tecinia. A, ok, dobre. Aaaa, dobre, това не беше толкова трудно. What? Аз не влезох лето от тука. Хора, то Пирамид Хед е някакъв, такъв много бърз, много бързо строи. Той май прави ремонта ми се струва. А, ето е птичката. Абе хора, тука, оу, имам лайна по ръката. А тука не беше ли светло и чисто преди, преди да щупа тази страна някой да... Не знам как, какъв инженер е този човек, ама Петър, брат. Много бързо и тихо работи, аз ще го наема. Искам, искам на Пирамид Хед да контактите, че ще правя ремонт. И няма много работници, ама Пирамид Хед ще ми свърши работа. Бягай! О, трябва ми още нещо. Някакъв лебед. Аз сега няма да мога да се върна. Сега съм заключен, ще трябва да намеря това лебед явно. Тук сега назад имаме две стаички, напред имаме една с... Аре първо отзад да минаме. О, ма тук дубки не се бъдат, нали? О, лебеда! Ау! Как се обърнах? Е, сега гледате ли ще стана? Не, не! Трябва да ги доджвам тя повече, че ако ме убия... Мале, нямам патрони! Ужас! А то там бъгна ли се, глична ли се, ще ми скочи ли? Ще взема лебеда, братле! Не, леле, това беше за малко. Добре, тия двете стаи ги видяхме. Сега отиваме нагоре, да видим 209. Ха-ха-ха. Това е много странен ASMR. Това ми проникне в съзнанието този глас. В мозъка, в най-затънтената част го чух. Това е нова. Ало, едно трудно се е изсрал. Брат, изкара ми акъла! Вагаро, стига говори глупости. А, не, обаче вижте това бокално лайно, което трябва да се комбайни с това. И става лебедче. И сега го слагаме там това. И на тия им бягаме. Не, не, не. Къде съм? А, ето тук беше. Взимам това. И газ. Reload. А така. А така. Баланс. Winged key. И сега стоя ключ. Ах. Леко само да не се хлъзнеш. Някой такова лейно е срал тук, че направо и кенеф и всичко е счупил човек. Това беше туалет на май. Това е Пирамид Хед. Той си ноги сърне такива железни. Е, сега пък къде съм бе човек? Аз исках да сложа стрелката, сега съм на друг етаж. На същата сграда.
Pyramid Head, Pyramid Head. А, така. И да видим тази 200, а т.е. 111-та. Трябва ни ключ. А, е, това е 111-та, но няма да я отворим нея. Я виж ти. Ей, това не е ли жената от гробището по-рано? Абе, хора, аз много дълъг стана този епизод, много ми е... То няма it's даже... You. Мале. Yeah. I'm James. Angela. Angela. Okay. Look, I'm not sure what you're planning, but... There's always another way. Really? Тази май иска да... What's the point? Куцка вените. Не го прави! It's easier just to run. Maybe it's all we deserve. We? Me. You. We're all the same. I'm not like you. Are you afraid? Не особено. Sorry. Е, виж, страх ме е от жени, от остри предмети, от жени държащи остри предмети. No. Можеш да го оставиш? Not yet. Did she live here? In this building? I don't know. So all you know is that she lived in this town? Тя търси майка си. Тя живе в този град, това знае, ама... What did you say? How did you know that? Well... I just figured, because this is where you're looking for her. How else would I know? Yeah. Sorry. Did you find the person that you were looking for? Not yet. Всеки търси някой в Silent Hill. А чакайте, няма ли да... Няма ли да обсъдите чудовищата? She's my wife. Ай, това е жена ли? Ето вече знам как изглежда. Oh, it's okay. I don't know why I think she's here. She died 3 years ago. She's dead? Oh, don't worry, I'm not crazy. Please, I don't think so. Не, аз мисля, че си луд. I have to find my mama. Yo, chill out, chill. Should I go with you? This town really is dangerous. Now I know what you meant back there in the cemetery. No, it's okay. Besides, I'd just slow you down. What about that? Предложихме и да й помогнем. Какво за ножа? Какво за ножа, брат? Will you hold it for me? Ще го подържиш ли? Sure. Ама защо? No, защо изимаш ножа? Остави ножа, човек! Айде си хвърли си пистолета if и... I kept it, пръчката, да те видим. I'm not sure what I might do. Виж, просто не се самоубивай. Просто... No! И със сигурност не ме убива мене. Sorry! No, chill out. Запази си ножката. Please don't! Според мен ще и трябва.
Leco. Пич, ти утлиси. Защо и кадър остави нож? За тя ще умре, ще я убият. Ей, хареса ми формата на този ключ. Това новото оръжие ли ще ни е? Това ще бъде брутално да ги кълцаме тия още повече с... Angela's knife. А, не. Това е key item. Това е... Key, това, не е, това не е просто предмет. И някакъв ключ. What the... Вау, как налагна това с такова. Исках да стигнем до Pyramid Head в първи епизод, обаче бъде в втори епизод, защото ще приключим първи епизод тук. Благодаря ви, че гледахте първи епизод на Silent Hill, Тихия Хъл. Между другото, харесва ли ви играта? Интересно ли ви? Харесва ли ви нашия главен герой? Не, знаете ли? Аз трябва да сейфам. Кажи ми, че има сейф точно е тука. О, бро. Знаете ли какво? Ще поиграя още малко. Искам да сложа тази минута. Нека да го... Не, чакай, какво? Oh, wait a minute. Ние влязохме тука при нея, значи... Чакай, ние взехме ключ. Нека да пъцкам още малко. Wow. Може и да ни излезе късмета и Pyramid Head да вземе да се яви. Добре, е, тези звуци не са случайни. S? Seconds? Чак има трета врата и за секунди. Аре да разнищим този часовник. Аре да го направим. Окей. Where's la fame? Dude. Това беше тука, тука дойде. О! Защо така ме изплаши? Защо така ме? Тук има просто картинка. Найс, напрякор от часовника дойдохме. Добре, сега минутната врата. Тя беше... Да. Това е стаичката с пеперутките. Ето я. Ау! Какво е станало тук, бе, човек? Кой държи пеперони в кафес? Тук имаме някакъв код. А, па трябва да се разнищи. Значи, луна минус кръгче, череп плюс кръгче, череп минус кръгче. Добре, трябва някъде да го видим това. А, чакай, това е луната, май. Това е кръгчето. Как трябва да се реши това? А това е черепа. О, ето ги... Сега да видим за повече улики, ето какво е. Ето още една картина. Добре. Значи черепа е дно, черепа е дно. Тук има от дясната страна две унички. Хора, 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 станай го. Общия брой, общия брой. Значи,
Луничките общо са 8, защото имаме тук 4 и 2, които са скъсани с по 2 пера, значи са 8, значи 8 лунички. Така, тук имаме кръгчета, 4 кръгчета, 5 кръгчета с това в ляво и 2 черепа, значи 8 минус 5 е 3. 2 черепа плюс, колко бяха тия? 5 е 7 и... Чей, what? 5 минус 2 е 3. Бе, буквално е така, това ли трябва да е? Вау, окей, общия брой, добре. Браво, Агадов. И отново ще бъркаме в някакви слайми, слайми дупки. Добра, просто го направи. Буквално, за всяко негово приближаване трябва да цъкна и е така, да се приближи повече и повече. Ау, това е секундата. А секундата къде трябва да е? Там не видях секунда. Ау. Ау, тук можем да гледаме там, без да търскачаме я. Не, не, какво мазал. Добре, хайде да сложим и последната стрелка и да видим какво ще стане. Обаче къде трябва да сложим тази стрелка? Може би трябва да... Тот всъщност... Просто ще научкам. Окей, на 3 е. А вратата с S къде беше обаче? На горния етаж май. M on door, H on door. Май беше на горния етаж. Да, надолу ни е по-скоро. Хайде! Това ли е последната врата? Къде беше? What the hell? Отгоре... А, значи, what? Откъде? Абе, да бе, тука някъде, сега ще намеря. Yes! Ето я и още клетки навсякъде на този етаж. О, приятелю, здравей, Pyramid Head. Съжалявам за шегите ми. Ай, ти имаш много. Много якъв. Малко ти е тежко, май. Ако му е тежко на топ, бичко. О, окей, хва, бос файт ли? Бро. А! Патрони! Не бери патроните, ама ще ги песта за после, май. Я, прави ли му нещо? То това нищо не му прави. Трябва май в окото или ето при тялото. Или да бягаш просто. На. Защо ви спръскам гърба. Е, сега трябва да го удара, май. Оу! Бам. Опа. Оу! Айде, бой! Бягай! Айде, замъкни ми те. Опа! Ха-ха-ха!
Mateo! Párame! Párame! Ne! Voj! Voj! Ne! Ne! Hiu! Daj, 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 Под Валдера и бягам! Под Валдера и бягам, защото ще ме убие пак! Изхъплих си всички хилове. Но имам само още един малък хил. Това беше тази аларма, бе! Ей, да не тестват сирените! Ела тук, не ми... О! О! Той е верно бяга. Май го извикаха началниците. Каква авария нещо? И последния хил. Човек, ей, това не ме уби за втори път. И какво сега, не е след него? Сега се разкарахме от този апартамент. Приятели, благодаря ви за гледането. Тук ще приключвам този епизод и се надявам да има хилче, за да мога да се хилни да вандализирам тази кола. Окей. Ами, благодаря ви за гледането. Ще се видим скоро. Ще довъртим тази игра. Уникална е. И ако сте си скефили на епизода, може да оставите един палец нагоре. И да, обичам ви. И това ще се остане винаги. Peace out и до следващия път.